Родители, внимание, старият Крис. Сменихме волана, сменихме дигиталното табло, сменихме целия салон с чисто нов. 1372 коли, човек! Всички негови концерти цяла година ще се вози с този автомобил. Най-харесваното BMW в България. Carfax, тук му казваме сервизна история. До България с абсолютно всички такси дойде за 58 000 лева и 200. 5 награди за най-шумна генерация на най-различни събития. Време му е да покаже и на поляците, че има автомобил на Uincars. Дриш! Привет! Днешното видео започва в надежда. Това означава, че има огромна надежда то да стане много популярно и много известно. И днес ще ви покажа какво има зад тази врата, защото това е един уникален проект и днес е наистина един исторически ден, когато ще превърнем една кола в нещо много различно. И така, барабан! И да видим какво има тук. Защото това е Криско Мобил! В момента присъстваме на един исторически момент, когато една обикновена BMW X6 се превръща в истински Криско Мобил. Какво означава това? Това означава, че този автомобил е мега яко брандиран. Според мен това ще е най-забележимата кола в България и тя ще се движи по пътищата заедно с истинския Криско, който ще ходи с нея по всички концерти в България. Това ще е мега яко. И така, преди да започнем да лепим или преди да стигнем изобщо до момчетата, имахме проект, който ни го изготви Антонио. Ева да му правим всички, защото е уникален дизайнер на автомобили и направи този прекрасен дизайн, който вече благодарение на Георги и на Алекс успяхме да го реализираме. Казвам се Георги и съм собственик на Tuning Division. Ние се занимаваме повече от около 10 години с изработка на стикери, повече на световния пазар, но вече напочваме на българския пазар. Разкажи ни малко за това, защото това е първата кола, реално, която я правим с съвсем различна визия. Това фолио е каст фолио, специално, което може да се принтира върху него. Отгоре е защитен с ламинат, структурата ми цвета да не избелява или да не се променя. Колко време няма да избелява? Между 5 и 7 години му дадох гаранция. Аз до сега нямал съм кола с фолио. Какво е по-специално в поддръжката на тази кола? Мога ли да я мия с четка? Мога ли да я мия с пистолет? Нали? Няма ли да с къса и така нататък? Не, няма проблеми за това нещо. Може с четка да я миеш. Интериора, като гледам, шит волан, салона. Сменихме волана, сменихме дигиталното табло, сменихме целия салон с чисто нов. Отвънка в момента я променяме и 2014 година. Закупихме на 80 000 км. А колко пари излезе като цяло? По принцип в България са около 30-40 000 лева започват, но на тези километри няма нито една в България. Смисъл има на 200 плюс, а ние бяхме я спечели за 4500 долара. То това е без пари. Това горе-долу около 16 000 лева излиза до България с ремонт, с смяна на салон, цялостно пребоядисване. В момента това, което го правим, излезна около 22-23 000 лева. Супер. С друг волан, с друго табло. Тя е с спортна генерация. Това ще да кажа, положително не е никаква лош звука. Да, така се пристигна. Цялостната М-пакет, сложихме само тези прагове, салона сменихме, пребоядисахме, иначе с чисто нови гуми си даде, с 22 цола оригинални джанти. Мега яко. Да, и ние се включихме след това да мога да разкрасиме малко. Обърнете внимание към всеки детайл. Просто всичко е направено с такава прецизност и с такава точност и красота, че просто не мога да повярвам. Наистина тази кола беше една обикновена черна кола и сега е цялата мега шантала с надписи на Uincars, с снимка на Криско, с лого на стария Криско. Това лого също много ми харесва. Родители, внимание, старият Криско. В смисъл, внимание, в тази кола стои стария Криско. И най-любимия ми надпис: ще ти докараме същата. Това означава, че Uincars ще може да осъществи и твоята мечта и да ти докара мега яка кола. Всъщност ще ходим и при Алекс, който се занимава с самото лепене, да ни покаже как точно се лепи и да научим някакви тенкости. Алекс, разкажи малко за себе си, да запознаем хората с това, което се занимаваш, защото според мен това е такава професия, която все повече и повече се забелязва на българския пазар, понеже виждаме все повече такива украсени коли. Според мен ще им е интересно да чуят.
Здравейте, казвам се Александър Ангелов. Официално се занимавам с монтаж на слънцезащитни и защитни фолия от приблизително 5 години. 5 години опит, това означава, че сигурно са минали доста коли през теб. Например, дали правиш някаква статистика за миналата година, колко минаха през тебе? Да, за предходната година, 2024, успях да направя такава статистика, в която установих, че имам над 900 клиента и сумирано това прави над 1372 автомобила за 2024. 1372 коли, човек! Това са повече от няколко коли на ден. Да, средно аритметично правим между 4-8 автомобила на ден, според зависи от това, какви интервенции ще се правят по нея. 8 коли на ден, наистина браво. Все пак то си има залепващи свойства и като го залепиш, после как го отлепяш, защото аз помня в детството залепим нещо и то няма отлепене после. Фолиото има лепивен слой, който е адаптивен след 72 часа. Той приема плътната си структура, за да остане върху автомобила. Ако един автомобил има изключително здраво лаково покритие, както има нашия автомобил в случая, отлепването от физическа ръка е супер елементарно. Но ако имаме фактори като нагряване от слънце, нагряване с някакви, примерно да речем, горелки, пистолет, топъл въздух, то ще активира лепилото допълнително. Да, отлепенето става супер просто елементарно, но само единствено с физическа ръка. И след премахването на фолиото, лепилото няма да остане върху автомобила. Тоест след това не трябва да се полира допълнително? Не трябва, защото то е каст фолио. Фолиото се лепи само единствено на сух монтаж, не се използват увлажнители или лубриканти. Самото фолио има способността на микроканал, който да избутваме въздуха от самото лепило и металата. В момента сядаме в колата и тръгваме в паркинга ни, който се намира в Суходол. Там има много интересни коли, днес ни пристигна един автобус и да видим какво ни пристигна. Айде! В момента сме в BMW M8 Competition 2023 година, която е на под 20 000 км. Закупихме го, разбира се, от търг в САЩ. Търга беше Copart. Не беше в движение, но го направихме бомбон този красив автомобил. Караме с него вече около 10 000 км и съм мега доволен от този автомобил, защото подарява наистина едни уникални емоции. Изглежда брутално, кара уникално и наистина автомобил, който много се заслужава. По принцип днес ние имаме Хик-6-цата, защото преди месец се видяхме с Криско. Той ни каза, че е много впечатлен от това, което го правим. Много му харесва цялата визия на нашата компания и решихме да си партнираме за една година, като всички знаете прекрасно, Криско ще има на 1 и 2 март концерт в Арена София. Това е най-голямата зала в България, която събира над 12 000 души и двата концерта вече са sold out и ние ще имаме наш автомобил, който ще е пред Арена София. Това ще е много яко, но загадвам, най-вероятно няма да е един, а ще са два автомобила там, като единият от автомобилите вече го видяхте преди малко. Това е BMW X6 с 3 литра бензинов двигател, който беше закупен от Wincars в началото на нашата кариера. Преди 2 години променихме го отвътре, в момента го променяме отвън. Отворихме само гаража и вече поне 3 коли минаха с отворена уста. Много впечатление от визията на колата. Нямам си представа като почне този автомобил да се движи по пътищата в България, защото Криско ще ходи с него по всички негови концерти. Цяла година ще се вози с този автомобил. Колко много внимание ще привлича. Според мен ще е много яко. Всички ще го снимат. Отиваме към паркинга на Суходол. Искам да ви покажа какви коли ни пристигнаха днес. Ще се постарая да ви кажа и цени, за колко сме ги закупили и за колко са пристигнали до България. Ще разгледаме подробно щетите. Причината, поради която отиваме в момента към паркинга на Суходол, не е само да видим какви коли пристигнаха от автовоза, но и също така да видим един прекрасен автомобил, който ще го изпращаме в Полша. Ще питате защо в Полша? Преди един месец отворихме офис на Wincars в Полша. И не един, а цели два. Това е една уникална новина, която много ни зарадва всички, защото ставаме международна компания. И поради тази причина сега ще изпращаме кола в
Полша. Колата, която ще изпращам и ще ви покажа след малко, защото Антонио, Георги и Алекс много се постараха да стане тя мега красива и аз наживо все още не съм я виждал, затова сега ще погледнем какво са направили те. Вече сме на паркинга, работният процес е на макс и ето даже как клиентите си взимат колите, тръгват. Това означава, че продължаваме да работим в пълен ход и най-вече да ви покажа това, за което се събрахме тук. Mustang GT 5.0. Нека да го чуем. I'm in the gym, but I am not flexing. Came from a Ford, I'm needing a Lexus. Shooting like Luke, I told him I'm next. Shit. Вижте колко красиво са го направили момчетата, наистина изглежда уникално. Антонио много се постара да направи дизайна да е такъв много изкрящ, крещящ и автомобила да е забележим от всички страни навсякъде. Ето между другото още един клиент, който си взима Dodge Challenger, много щастлив, вече е с транзитен номер и директно тръгва по пътищата на София да карат прекрасен Dodge Challenger. Мустанга е 2018 година, закупен е от търг и сме го закупили за $7000. Този автомобил пристигна до България за 25 000 лева и с ремонт 30 000 лева. Имаше щита отпред, сложихме му пакет GT500, Shelby и в момента изглежда наистина брутално. Пакета включваше предна броня, капак, два калника, нямаше гръмнали аербъзи, автомобилът е с 5 литра GT, 460 конски сили, с Recaro кошови, които са много яки и много удобни и разбира се 10-степен автомат, който го прави автомобила много икономичен и много удобен за каране, особено градско. Както ви казах в колата, когато се движихме с BMW-то, че този Mustang решихме да го изпращаме в Полша, поради причината, че там имаме офис и в този офис само липсва този прекрасен Mustang. Ще стои като едно красиво бежу и ще украсява офиса. И знаете прекрасно, обичаме да ходим по събития в България, ходихме с този Mustang, печелихме с него 5 награди за най-шумна генерация на най-различни събития. Време му е да покаже и на поляците, че има автомобил, който е мега шумен и той е на Wincars. И да видим най-вече какво може да прави този Mustang и защо е истински кон, който има 500 коня. За съжаление мястото е малко, но толкова искам да почне да врати както може. Здравейте! Казвам се Димитър и съм менеджер в Wincars, като аз съм на локацията, където пристигат всичките ни автомобили за клиенти, а именно в Суходол. Първата кола, която ще разгледаме, тя ни пристигна днес, като го гледам е с head-up дисплей, 2018 година, Mazda CX-5. И так, за колко пари ни пристигна тя? До България с абсолютно всички такси 30 300 лева. Да видим и щетата, с която е пристигнал автомобила. Минимална ща покалника и смяна на предна и задна врата. Като задната врата най-вероятно само ще се пребоядиса и тук ще сложи един прак. Отиваме надолу да видим какво ни пристигна днес интересно. Днеска пристигна тая Q8. Красавица. Да, Q8, като ще се изненадаш много от цената. Кажи. Според теб долу-горе колко ще? По принцип сме закупували такива около 30 000 $. Така е, но тази дойде още по-евтино и до България с абсолютно всички такси дойде за 58 000 лева и 200. 58, това значи сме я закупили за около 22-3 000 $. Да, 22. Много яко. Има ли щета? Ами не.
Това е още по-доброто, нали, че колата може да се каже, че е готова за каране. Между другото, купуваме коли и без щети, като 80% от колите, които ги доставяме, са без абсолютно никакви щети, защото в Америка има супер много търгове, вътрешно затворени, където автомобилите са от представителства и нямат абсолютно никакви щети. Просто ги продават заради факта, че сменят автомобил с по-нова кола. Примерно тя, ако 2019, вече е на над 5 години, клиентът си купува нова кола и тази я продава, след което ние я купуваме. Та е също като моята, Ausmitsa 2012, лонг версия, като гледам 4.2. Да, реално, която имаше и ти преди време, да. Същия начин, да. Само, че моята без същита отпред, а тази е с минимална само по вратата, смяна на врата или издърпване по-скоро. И реално тази до България с всичките такси дойде за 23 500. 23 500, страхотно. България започва от 30 000 лева, а има една смяна на врата само. Най-търсените и най-предпочитаните коли в България, кажи каква е? Audi Q7, Да, естествено. това е кола, която докарваме най-много. Всеки автовоз имаме поне една, две, три Q7-ци, които много ги харесват. То си е ясно защо. 3 литров бензинов двигател, който е много здрав, панорама на целия покрив, 7 седалки и България струват около 70 000 лева. Ние ги доставяме за от 26 до 40 000 лева, зависимост от километрите, годината, дали е с щита, дали е без щита. Ами Q7, съдейки по нашите клиенти, това е универсален автомобил, както може да е семейен, така може и да е бизнес насочен автомобил. Естествено, нали, имат предпочитания хората за всякакви коли, но най-често клиентите ни търсят именно Q7, защото това е универсална кола за България. Какво друго интересно пристигна днес? Ами днес този CLS пристигна, даже да ти кажа, има детско столче отзади, а клиентът чака дете. Да видим. Съвпадение, да. CLS 550, Formatic, колко парички тази даде? Тази дойде за 26 100. 26 100, като България са около 30-35. Щитата е спукана предна броня. Пред бронята, да. Съвсем малко, да. Съвсем леко е ударена. Дай само така набързо да ги покажем. Q5, C300, Durango, Dodge Durango, това също е много търсен автомобил. Santa Fe, Wrangler. Wrangler е много як, като гледаме с много доработки. Да. Третата серия, също Mustang. F30, 335 с 3-литровия двигател. Да. Mustang. Кожа, дигитално табло. Да, подгрев, обдухване. Голямата навигация с щита отпред. И Любимото ни Cherokee. Да. Cherokee, да. Той е на второ място след Q7-цата, също супер много се закупува, но Q7-цата е на първо място. Абсолютно. И това е Mercedes, който е подходящ за градско каране, GLC 300 с 2-литровия двигател. S-класа, все пак сме в България, няма как без нея да минем, с щита по задната броня. Удобен седан Mercedes E300, един такъв интересен автомобил, който се води Jeep Cherokee, но не е Grand Cherokee. Да, по-малкият вариант. По-малкият вариант, да, супер предпочитан автомобил в Европа. Звъннахте ли вече на клиентите? Да, за колите, които са тук, вече клиентите са уведомени от нашия екип, който се занимава с логистиката. Супер. И очакваме утре повечето автомобили да се вземат, тъй като, както знаеш, очакваме още... Утре ми каза, че да, 3 автовоза чакаме и както винаги лудница на паркинга. Абсолютно. Добре, че имаме вече и втори паркинг и ще имаме място да разтоварим без никакъв проблем и трите автовоза, защото други ден, в събота, сутринта трябва още един или два да пристигнат. Два. Супер, продължаваме да работим. Между другото, много си харесвам работата и най-важното е, че всички колеги си харесват работа, защото мотото на нашата фирма е, че осъществяваме мечти и много яко, че абсолютно всички колеги, които работят в тази фирма, те са над 50 човека, всички горят с това желание да осъществяват мечти на клиентите. Това е много яко. Когато един клиент пристига, виждаш му усмивката, виждаш колко е щастлив, когато си получава една кола, която е чакал 2-3 месеца и най-вече, че му пристига с 30-40% под пазарна цена в България. Това е мега яко да осъществяваш мечтите на клиентите. Защото всеки клиент мечтай със сигурност за някаква кола. Няма значение на колко години си, дали си на 20, дали си на 50, винаги си в главата малко момченце, което иска да си закупи някаква яка кола. И ние сме тези хора. Spend money, what a waste. Times money, money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth. I'm back in it, I remember you believe it, dead you Then they're ringing off my phone. Пак в надежда, това означава, че има надежда колата да стане. Днешното видео започва в надежда. Това означава, че има огромна надежда. Отново сме в надежда, значи отново има шанс колата да е станала хубаво. Звъннаха ми, че е готова и айде, да я гледаме. Тутрудо! Цялата банда дойдехме да гледаме колата.
Здрасти. Топ. Много, много, много яко. Сбъдваме автомобилни мечти. Бомбон. Много благодаря. Айде, тръгвам. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. They hate when you elevate, elevate, elevate. They hate when you elevate, elevate, elevate. Yeah, they hate when you elevate. Така, колата е готова, тръгва на сервиза. Сервиза на Uincars, където ще обслужим масла, филтра и понеделник, вторник, живот и здраве, автомобилът отива при Криско. Uincars! Do it like that. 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 И така, днес е втори ден и, както ви казах вчера, днес ни пристигат 3 автовоза и това е втори автовоз. Нека да разгледаме заедно какво пристигна днес. Нека да видим как посрещаме колите, защото това е много яко, когато клиента я вижда на снимка, вижда я някъде там в Америка на един сайт и вече тук е място, където я посреща, може да седне в нея, да я види и да я се наслади. Хайде, започваме! И така, това е Мони, който ни кара колите от 2 години в рамките на София и сме много доволни от него, а той от нас, нали така? Разбира се, ако имате нужда от автомобил, това са хората. Най-добрите. Не реклама! Айде. Това е истина, Банка! Нека видим как един автомобил се натоварва на път на помощ, защото всички мислят, че е лесно, но не е толкова лесно. Те наистина много се стараят и ние това много го оценяваме. Както ние се стараем да работим, така и те много се отдават на тяхната работа и затова всички наши клиенти са много доволни. Има 2 пътни помощи през цялото време, от сутрин до вечер карат колите за нашите клиенти, дали в София, дали в Пловдив. Обаче един ден, колкото е по-натоварен, толкова е по-як. Това е втори автовоз, очакваме още 2 автовоза и вече идват пътни помощи, идват клиенти, взимат си колите и когато е толкова интензивно и толкова натоварено, става все по-интересно и по-весело. Затова си обичаме работа. Тук що пристигна едно Grand Cherokee. Както помните, казах, че Grand Cherokee е кола, която се докарва не най-много, но и на второ място, но супер много се докарва. И ето един клиент, който вече кара с български номера, още транзитни, но днес дойде на паркинга да си взима документите и вече да я регистрира. Та така, много е приятно, когато се возят, на номерата пише отдолу Uincars и ти става едно такова много хубаво мет на душата. Ми поливат с голямата четка. Ще помахаме на автовозчето, тръгва да почива. Средно един клиент винаги купува 2-3 коли. Не знам защо, но може би защото остава доволен и първо купува за него, после за майка му, после за дъщеря му или за неговата приятелка. Няма значение. Конфигурацията е различна, но средно купува 2-3 коли. Ето клиента си взима А8-цата, това му е 3-та кола от нас. А на този паркинг също така имаме Escalade, много голям. Mercedes C300, много харесвам в България седан. Също така днес ни пристигна GL550, Jeep Wrangler. Така, набързо ще ви покажа и на този паркинг какво ни пристигна и след това ще ходим към офиса ни, сградата на Маргел, където работният процес е на макс и там хората купуват коли, които пристигат после тук на паркинга. И така, първата кола е Volvo XC90. Това е преди фейс автомобил. Mercedes E300. Тази ви я показах вчера, Jeep Cherokee. Днес ни пристигна Grand Cherokee. Още един Jeep Grand Cherokee. 2015 година без никакви щети. 2 харесвани джипа Volvo XC90 и Mercedes GL550. Dodge Durango RT, който е с 5.7 двигател на Hemi и Mercedes C300. Днес получихме още 2 бели Mercedes GL350 и ML350. Bluetech. Не знам защо, но в България много рядко се среща този модел Volkswagen Passat. По-скоро рядко го докарваме и ние. По-често доставяме Mercedes, Audi, BMW, но понякога доставяме и Volkswagen Passat. Всичко зависи от пожеланието на клиента. И разбира се, най-харесваното BMW в България. BMW 340 с двигател B58. Да го чуем?
Радост за очите и разбира се много емоционален автомобил. Семейен, голям и най-вече червен. CX-9. Между другото, вчера прочетах един много интересен факт за това какви шофьори, какви цветове коли карат. Ако колата ви е бял цвят, това означава, че сте спокоен шофьор. Ако колата ви е черен цвят, това означава, че сте по-динамично агресивен шофьор. Ако колата ви е по-ярък цвят, означава, че сте много приятен човек. Ама не знам какъв шофьор. И така, последни за днес 4 коли, които ще ви покажа. Това са два малки джипа. Jeep Compass, BMW X1, Jeep Wrangler и още един Jeep Wrangler Sahara. Днес не говорихме за цени, но повярвайте, щом има толкова много коли, това означава, че има много доволни клиенти. Може и вие да сте един от тях. Yeah, when I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, be living out my dreams. If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Dealership, never ask the price. I hit the mall and ball with my dogs. Yeah, I swiped it once without thinking twice. Cause this what I was made for. Man, I know this what I came for. On a big stage, couple thousand people, and they do whatever I say so. Have chicks that color of the rainbow. Петък е, часът е 7:30, но както се знае, ние не спираме да работим и продължаваме. Хайде, да ти покажа какво ще правим в 7:30 вечер в тази сграда. Качваме се на втория етаж, там където ни е офиса. Имаме офис, сградата на Маргел, около Брестен път 155. Аз ще си говоря с камерата направо. Ти нали разбираш, че искам да ти покажа абсолютно целият процес отвътре. Хайде, влизаме в офиса. Имаме тук два офиса. Wincars номер 1 и Wincars номер 2. Да напомня, че часът е 7:30, петък вечер, продължават да звънят на клиенти. Това означава, че клиенти наистина се прибират от работа и сядат си вкъщи, почват да ни гледат Viber групата, почват да си гледат коли, търгове, чуват се с менеджера и през деня не му е толкова удобно на клиента. Ние започваме да работим от по-откъсно. От 11 часа започваме да работим и стоим до по-късно, до 7, 8, 9, 10, защото търговете са по-късно. Тези два менеджера са много близки и затова стоят един до друг. Шегувам се, просто няма място. Но по принцип всички сме близки един с друг, защото сме като едно семейство. Единия гледа както винаги Черокита, другия си пише с клиентите, Porsche Macan Turbo, другия гледа Чероки, SRT. Виж какво си пишат през цялото време. Wincars с мивчица. Любимата S550, 4.6, V8, B-Turbo. Ето, автомобилът е в коп-арт. Пали в движение, run and drive, назадно, без щити. Въпреки, че пише минимална щета отпред, фронт-енд, я да видим, смяна на една решетка. И това се води за щита вече. Но хубавото е на търг коп-арт, който много хора не го харесват, защото не го познават. Имаме опция да изпратим човек, който ще отиде на живо, ще да снеме автомобила как се движи напред, как се движи назад, ще ни снима отвънка, отвътре, ще направи 360 градуса и ще получим един клип, в който ще е показано абсолютно всичко. Как работи двигателя, дали има шумове, дали няма шумове, дали се движи автомобила и ще изпрати един огромен рапорт, в който ще опише състоянието на салона, състоянието на боята, ще опише гумите, колко имат грайфер, дали имат разкотини под жантите и всичко това е информация, от която има необходимост един клиент преди да закупи автомобила. В офиса постарахме да направим такава по-разчупваща се атмосфера, за да не се чувства всеки менеджер като на работа, да се чувства все едно си е вкъщи и си цъка коли, гледа си ги и се забавлява. И по този начин сме наистина като едно семейство. Всеки си търси кола, която търси неговия клиент и си помагат един на друг. Примерно, кой има F30 и той вика, аз имам F30, другия вика, аз имам 4-та серия, нали? И по този начин си помагат и реално състезавайки се помежду си, достигаме до огромни резултати, положителни.
Carfax, тук му казваме сервизна история. Carfax е нещо задължително и го пускаме на всеки един автомобил, който закупуваме. Тук виждаме пълна информация за автомобила. Година, марка, модел, колко пъти е влизал в официален сервиз, колко собственика е имал, дали е бил автомобил на физическо или юридическо лице, реални километри и къде се намираше този автомобил в повечето време. Конкретният автомобил имаше 3 собственика, на време е обслужван. Хубавото е тук, че реално се описва всяко едно влизане в сервиз. Колите в България много рядко имат пълна сервизна история и ако имат една дали реална и надали на реални километри. Като тук е описан всеки път, когато влиза в сервиз, на колко мили, на колко влизате. На 22 000 мили е влизал, на 31 000, на 37 000 мили. Тоест виждаме, че автомобила на време е обслужен и е хубавото. Също в Carfax има дали автомобила някога имаше някакво ПТП, някаква щета, дали е бил наводняван и така нататък. Това ни дава една сигурност, когато купуваме автомобила, да знаем, че той няма скрити щети и се стараем всички коли, които ги закупуваме, клиентите да са доволни след като им ги доставим. Преди да закупим една кола, както казах, първо я проверяваме. Пълна сервизна история, кой я продава, къде се продава, дали има лизинги, дали има тежести, дали има кредити и най-вече дали са окей документи за регистрация в Европейския съюз, понеже има щат, който документите не са подходящи за регистрация в Европейския съюз. Това всичко го проверяваме преди да закупим един автомобил и разбира се е много важно цената да е точна, да е крайна, да не излизат някакви допълнителни разходи. Затова всеки един менеджер има калкулатор, в който му е удобно да смята цена, локация, всичко му излиза в края. И той изпраща пълна разбивка преди да закупим автомобила на клиента. Клиента получава една разбивка, подписва договор и вече има сигурност, че ние сме гарант, ние сме фирма, която е задължена в конкретен срок, за конкретна цена да му доставя автомобила и клиентът е спокоен, сигурен, че автомобилът ще му пристигне. С усмивка го чака. Как мина днес? Днес добре, малко повече се занимаваме с счетоводната и финансовата част, но момчетата работят много за сметка на това. Момчета, кой иска клиент от Бат Гого? Аз! Гледай. Това е нормалната атмосфера в офиса. Всички са шумни, отпуснаха се вече. Процесът в нормален работен процес. Яко го казах. Процесът е в нормален работен процес. Това може да го напишем отдолу. Това е моя офис, където се приемат много важни решения и се правят много важни срещи с клиенти, партньори и разбира се с всички менеджери. Също имам една гордост, една много яка картина, която си е точно този офис с палмата, с мустанга, с BMW-то. Имам няколко грамоти, като едната е много яка. Били сме в Пловдив, подкрепихме една благотворителна кауза и имаме една грамота от екипа на American Cars and Coffee Пловдив. Много им благодарим. И така, за съжаление или за радост, това видео приключва. И все пак, ако искате да видите какво се случва с колата на Криско или както я казваме вече, Криско Мобил, гледайте следващото видео, абонирайте се за канала, понеже това ще е наистина най-якия и най-гледания YouTube канал в България. Това ви го гарантирам, защото много сте се постараем да е така. Ще го правим много интересен и колкото повече лайквате, колко повече гледате и се абонирате и пишете, разбира се, коментари, защото те са много важни, толкова повече контент ще създаваме за вас. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Уинкарс!